Добре. Продължаваме си разговора тук, защото вече си посрещнах гостите в студиото. Стъпваме си на политическия терен, заедно с Сибина Григорова и Калина Крумова. Здравейте, дами, радвам се да ви видя. Не сме се виждали от началото на годината, така че да ви пожелая на вас да е здрава, спокойна, диалогична, така и повече крачки напред за България в контекста и на Шенген, разбира се, защото това е тема номер едно тук през последните дни, а и последните дни на 23-та. Но първо, утре започва новата политическа сесия. Информацията, която достигна до нас, сега не е потвърдена все още на 100%, но се очаква утре в 8:30 да започнат разговорите и за предстоящата март месец ротация на премиерите и рокадите в някои министерства. Турбуленции очакват ли се? Февруари месец някои ваши колеги казаха, че ще бъде доста интересен и динамичен. Мен ми е малко смешна тази тема, защото всъщност тук в България гледаме в една точка. Ние, нашата улица, нашия град и всичко, нали, останало с едно международните новини и го няма. Всъщност, какво се случва в българската политика в последните години, и то бих казала от COVID насам, не последните една-две години, е много предопределено от Европа, от света. Има два конфликта в момента. И за мен е това взиране в конкретно министерско име, оставка и така нататък е нещо тотално погрешно, говоря от гледна точка на моята професия. Нищо особено не се случва в България, нито ротацията е някакво уникално преживяване политическо, макар за първи път да я гледаме, да, интересно е, но нали, Румъния по същия начин има ротация. Полша вземете, там в момента смяната на властта върви с опити за арести на министри. Тоест, ние постоянно се изживяваме като някакви много уникални хора, но нищо кой знае какво е уникални. Да, нищо кой знае какво не става в България. Да. Защо задавам този въпрос? Защо пък на мен ми е любопитен? Защото аз, например, го вързвам с една теза, която чух и то през миналия ден. Андрей Райчев беше в студиото ни и каза... Учудена съм, че Андрей Райчев е ходил по телевизията. И каза, каза нещо друго. Че тази сглобка не би съществувала, ако я нямаше войната в Украйна. И в този ред на мисли, аз даже и с Надежда Ненски говорих преди малко, по същата тази теза на господин Райчев, беше ми любопитно какво мисли тя. Ако войната в Украйна приключи, ще приключат ли тези тук некоалиционни взаимоотношения? Мнението на госпожа Ненски, че тази сглобка ще продължи, защото тя вече е много над един конфликт, една война в Украйна, а е глобалната картина на евроатлантическата посока, която България би следвало да има като цивилизационен избор. Аз изначално не вярвам в това нещо, независимо дали някой го нарича не коалиция с глобка или нещо друго, защото хора, които сами се окачествяват с нещо, което започва с не, имат някакъв проблем с себе си, с идентификацията си, най-малкото което е. Така че дали ще продължи, мисля, че не е някаква мистерия, че това случва под външен натиск. Подкрепям това, че ние сме винаги много фокусирани върху това, което става в нашия двор. То е много уникално, много невероятно, много неповторимо. Само че в случая въпрос е дали нещата са точно така. За мен въпросителните всъщност не са свързани само с така наречената ротация, един вид управление, може би се вълнуваме, защото не сме виждали такова. Но в същото време, ако върнем лентата няколко месеца назад, ще видим, че партньорите в така наречената не коалиция всъщност минаха през много сътресени, пък не се разпаднаха, както голяма част очакваха. Така че въпрос е дали ще успеят да направят тази ротация, разпределяйки си каквото трябва да си разпределят. Други голям въпрос, който мисля, че вълнува всички, казвам цяла България, въпреки че цяла България не е жълтите павета, е какво всъщност ще се случи с столицата, защото това е една от големите въпросителни. И независимо от това какво се случва на национално ниво, ние не можем да се правим, че столицата може да продължи да работи без бюджет. Не на последно място не трябва да забравим, въпреки че българина като че ли не обича много дългия хоризонт и дългата писта, че ние май месец имаме европейски избори. Имаме едно преразпределяне на 17 места в Европейския парламент, което също ще бъде много интересно. Така че за мен не само февруари месец, а идващите месеци ще бъдат доста любопитни. Тоест, то не само, извинявай, че те прекъсвам, да, не само България има избори. Тоест всички останали държави в Европа имат избори. И когато говорим за позицията на Австрия за Шенген или когато говорим за позицията на Нидерландия и Германия, няма значение. Така, да. Ние трябва да знаем, че тези държави също съобразяват и също. Давам ви пример. В България кой месец имаше тук машини, трактори, бяха излязли на протест. И това беше уникална голяма драма. Коментираше се пак Андрей Райчев и други
говорители анализираха колко е лошо. Сега в Германия пак има трактори, в... предупреждават да не се ходи и мастачки. Пак не сме уникални. То, нищо не е уникално, да, това искам да кажа. Добре. Нищо, това са едни и същи процеси, които текат. Да, войната в Украйна Сабина, е много кажи важна. Ми само това. Много ми е любопитно, наистина. Сондирам мнения. Какво мислиш и ти по отношение на, на сглобката, войната в Украйна и евентуалното щупване на тази сглобка, ако няма война в Украйна. Разбира се, дай Боже, тази война да приключи възможно най-скоро, защото много човешки животи са изгубени вече. Но приключва ли сглобката, приключвайки този конфликт? Значи, ако се върнем малко назад, какво беше ГЕРБ в първите години, там имаше едни хора, на които Бойко Борисов им казваше тези с очилцата. Там бяха хора като Трайков, Николай Младенов беше. Там беше, ако щете, и Христо Иванов като министър на правосъдието. В един момент ГЕРБ се разви като по-скоро партия, която залага на корпоративни интереси, бизнеси. Там тръгнаха вече други процеси да текат. Знаем ги всички, те са от по-новата история. Исторически всъщност те са по някакъв начин продължаваме промяната. Демократична България, ГЕРБ, те гледат в една посока. Това са прозападните, проевропейските партии. ДПС. И това е нормално обединение. ДПС за мен е тъмна кутия. ДПС в крайна сметка съобразяват лидерството на партията си с Турция, което никоя друга партия не съобразява лидерството си с чужда държава. Тоест... там... Това казваш и във връзка с двамата съпредседатели, които така, се гласят. С новината за Джевдет Чакъров, ако лидера, който е как се казва, почетен председател, каже, че трябва да има човек от етноса и да се съобразява. Там имаше нещо много интересно геополитически, което казва новите и старите сили трябва да се балансират. Тоест аз ДПС не бих я въобще поставила в този ред на мисли, в който може да стане обединение между ГЕРБ и продължаваме промяната, каквото не може в момента да стане заради войната в Украйна, да кажем, с БСП. Но в момента пък ДПС са ключов не партньор в тази не коалиция, от гледна точка на конституционни промени, от гледна точка и на протеста на енергетиците, на земеделците също. Там общи срещи се правиха с парламентарно представените партии, подкрепящи парламента. Тя ги има. Според мен в момента на политическата сцена относително спокойно, това е моето четене на нещата, естествено, защото ние нямаме голям казус с цените на нещо, голям казус, който може да изкара хората на площада. Политиците в общи линии се стряскат тогава, когато хората могат да излязат на площада, да ги свалят, да им искат оставките, да имаме някакъв голям катаклизъм. Така че за мен в момента те не са изплашени от такъв вид, от такъв вид опасност и това прави нещата една идея по-различни, защото в последните години политиците действаха в отговор на това какво няма да изкара хората на улицата. И в момента като че ли имаме едно привидно казвам спокойствие и това, че едни хора си разменят с много странни статуси в социалните мрежи, когато ушким са партньори в управлението и така нататък, вече не ни прави впечатление. Голяма част от хората не им прави впечатление. Да, факт е, че те са под един знаменател, но за мен е и факт, това, което много пъти сме коментирали в това студио, че те имат сериозен комуникационен проблем, както помежду си, така и с широката аудитория. И още нещо, понеже захванахме темата с ДПС, там наистина са любопитни процеси, от гледна точка на възможностите. Дали това, което обяви Ахмед Доган като предложение за двама съпредседатели за първи път в историята на движението, наистина ще се подпечата, иначе казано, на тяхната конференция в феврари. Но причината от една страна, си би наказваш Турция. От друга страна, обаче, допускате ли хипотезата, че причина за двама съпредседатели е и присъствието на Пеевски в списъка Магнитски, ако говорим за комуникация с външни партньори, извън пределите на България, разговори с европейски лидери. Дали това не е някаква причина? Защото когато е тогава, защо не е Илхан Кючук, например, евродепутат, който е достатъчно известен в тия среди, за които ти говориш. По-скоро, не е това резонно. До държавата Турция, по-скоро бих сложила в някакъв смисъл държавата Русия, което само на база на това изречение, което споменах за новите и старите сили, не трябва прекалено много към едните да се отива. В това писмо на Доган, по-скоро виждам някаква критика към прекаления евроатлантизъм на Делян Пеевски, който да, свързан е с Магнитски, но Магнитски не е новина, нали? Той не е от вчера. Тоест по-скоро по уста Русия.
моят анализ е такъв. Да. Карина, какво мислиш? Аз виждам един друг баланс в тази промяна, така да се каже. На първо място, аз не мисля, че някой от нас допреди няколко месеца е очаквал да има такъв баланс начало на тази партия точно. Тоест, двама души начело, поне за мен е екзотика, смисъл нещо, което не бях очаквала. Когато започнахме в последната, да го кажем, половин година, вече да приемаме за нещо нормално името на Делян Певски да присъства в новините като един вид говорител и човек, който прави политиките, голяма част от хората вече знаеха, че това е стъпка, която ще се случи. Не вярвам обаче, че някой очакваше да има някакъв вид двама души на върха, точно в тази партия. Прогнозите бяха, че Делян Певски всъщност ще оглави партията. Да. Има и нещо друго. В крайна сметка, те като личности са доста различни. Чакъров има своята история в българската политика, каквато и да е тя. И тя е по-дългогодишна от тази на Хан Кючук. Факт е също, че в тази партия има много имена, за които можем да се замислим защо не са те, Джевдет Чакъров. Но това за мен е много, много интересното и много любопитното от последните няколко дни. Да, всъщност аз и Охан Кючук го споменах, само защото той за беше едно лидери, да, говорихме от имената, които да се завъртя. Иначе нямам претенциите да назначавам лидер на ДПС. Да, аз лично от тази мисъл, да. Но ДПС, понеже ти преди това попита за властта и участието на ДПС, в крайна сметка трябва ясно да стане, че ГЕРБ вкарва ДПС във властта. Нали, няма желание от страна на Продължаваме промяната да имат трети коалиционен партньор и да... Имаха желание по отношение на конституционните промени. Заради, това е артикулирано заради мнозинството. Броя, да, защото е особено мнозинство. Депутати, да. Сигурни, замислих се дали използвам правилната дума, защото не знам дали е подходящо да кажа сигурни ли сте в заявката на ДПС, че няма да иска министри, но нека така тръгнах да си задавам въпроса, така да остане. Тъй като ДПС отрича. Ние говорим за министри, обаче всъщност трябва да веднага да си дадем сметка, че има още едно разпределение и това е на всички квоти, които са с изтекли мандати, точно, регулатори, така, където има много повече хора, с много по-дълги мандати. Много за които голяма част от публиката изобщо не знае, че съществуват. 16 регулатора, невидими, ако не греша. Да, много по-невидими в работата си. И за там има прогнози, че ще има лица на ДПС. Точно това исках да кажа, че всъщност министрите са, така да се каже, пушилката, която ние медиите ще гледаме, но по-интересното е останалото разпределение. И то е интересно, защото това е много трудно да събереш толкова хора, да застанеш за тия хора и да си сигурен, че те най-малкото ще спазват тези ценности, защото политиката, нали, ние забравяме, не е само интереси, има и някакви ценности, които те ще ги спазват, а няма да се превърнат в скрити корпоративни интереси, да през тях да минават и нещо подобно. Нали, за ГЕРБ е по-лесно, защото те си знаят хората. ДПС, ако участват в това, подозирам, че ще участват под някаква форма, защото трябва да се плати цената за конституционната подкрепа. Но Продължаваме промяната, за тях сигурно е по-трудно да могат да намерят хора, защото и те влизат в политиката с моралната заявка. ГЕРБ влиза с заявката работа, да ред в хаоса и така нататък. Те нямат морални претенции, докато Продължаваме промяната играят все още на терена на политиката с такива. Замислих се покрай започването на темата за регулаторите. Този регламент, за който чухме да се изработи от партньорите в момента Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС, ще помогне ли за по-чистото назначаване и прозрачност, яснота за всички нас? Съвсем не съм убедена, че това, което стига до широката аудитория, включително до журналистите, това, което се случва надолу, защото това, което си била каза точно така, има толкова много позиции, за които и медии, и общество, и така нататък не се интересуват или няма да разберат. И те са с един мандат, някои от тях, които са по-дълги. Някои даже подозирам непознати като дейност за хората. Какво правят въпросните регулатори? От мандата на парламента, така че това наистина е едно много важно разпределение. Много лесно тук, искам да кажа, би било на представителите, независимо коя политическа сила, да влязат удобно в обувките на експертизата, защото може да се каже, ето в нашата партия ние има тези експерти, а пък вие ги нямате. Така че това би било удобно, как да го кажа, удобна аргументация. Много искрено и силно се надявам, независимо на коя политическа сила са представители, действително тази експертиза да не бъде само на хартия, а да бъде и на практика.
Добре, и да завършим, дами, с това, което всъщност споменахте в разговора, европейските избори. Там любопитни моменти очаквате ли от различните формации начина им на явяване? Защото се прокарва и тезата за разделно, например, явяване отделно на Продължаваме промяната от една страна, от другата страна Демократична България. Значи там за мен е най-интересното нещо, това е БСП и Левицата. Защото ако погледнем в момента евродепутатите, които са от левия спектър, те до голяма степен са симпатизанти не на Корнелия Нинова, но други субекти в лявото. Тоест там БСП е с колко листи, не БСП, а това ляво по политическо пространство, с колко листи ще се яви тези хора, дали ще има една листа на БСП, друга на Левицата, как ще изиграят тази игра. За мен е много по-интересно, отколкото... Кой как ще се яви? Да, дали, примерно, Продължаваме промяната и Демократична България. Предполагам, ще се явят заедно. Ако не се явят заедно, ще се аргументират защо. Ама не би произлязла интрига. Докато от това явяване на БСП зависи какво ще стане в лявото пространство. На мен ми е любопитно и с Възраждане какво ще се случи на тези избори. И какво на местните избори се случи с Възраждане? Аз мисля, че има много въздух, който ще трябва да бъде оползотворен на европейските избори. Кой може да го оползотвори обаче? Кой може да го оползотвори? Интересен въпрос, защото имаме половин година. Освен в ляво, в дясно е много интересно какво ще се случи. Имаме един националистичен вод, който също се подценява, защото каквото и да говорим за Възраждане, тяхно присъствие в политиката, тогава, когато ти категорично отричаш едни ценности, е много интересно как ще отидеш да ги защитаваш. За това за ми мен, е интересно за мен, на мен. Това ще и даже по-интересни един... няма да бъдат резултатите самата кампания. Кампанията, обяснението към избирателите, не можем да отречем, че те са изключително изобретателни, с или без кавички. Така че, пак казвам, за мен тези избори ще бъдат много интересни от гледна точка на личности. Защото ако сега излезе на улицата, няма какво да се лъжим, като изключим евродепутатите, които са ентимандат в Европейския парламент, аз много силно се съмнявам българина да може да изброи поне две имена на евродепутати. Много ми се иска нещата да бъдат по-различни. Благодаря ви, дами. Благодаря ви за този разговор. С интерес ще проследим следващите месеци. Продължаваме напред с една бърза реклама, уважаеми зрители. Останете с нас до 12.